Не пипаш. Снимка с жилетката, да. Аз не ги оставихме. Завърти се да те видим. Я да те видим. Ники. Обикновено дясната ръка, които седат там, подпира леко и малко като лост ползвате леглото. Така, има команда леви напред, десни назад. Левите гребат напред, десните гребат назад. Ками, лева ли си? Това е супер си! Ето малко долу в дясно. Е по-така, без течение. Айде, чао! Бери, са мокри, ще още от сега. Правите, опа! Не веди краката сам. Лодката назад, назад. Да, с другата. Стой, да, добре, стой. точно така. Браво! Браво! Добре, точно така. Давай сега напред. Аз това гледах, но просто по-правилно да няма никакво. Адиос. Айде, тръгваме. Хайде, мъкайте, довиждане! Довиждане! Хванете си гривата както... Ехо! Леви назад! Всички напред! Ако беше реката Нил... Айде! Моля? Аз говоря за... Добре.